неща се щупиха докато стигнем до тук. Така че ще ви направя едно живо демо. И предварително ще ви помоля само да ми извините, че ще стоя малко по-скрит от вас, за да мога да цъкам на компютъра на Боги. И също така да ми видите, че няма слайдове, но това ще го преживеем. Моля? Добре. Да ти донеса ли стойката с микрофон? Добре, може. Чакай, даже се взема. Като Лили Иванова. Да се благодаря. Ама тъй пречи на проекта. Служи от тая страна. Така ли кажи протече? Нашия тон техник. Нинджа. Пешо Хаджиев. Това е Пешо Хаджиев, всички го знаят. Така. Чува ли се нещо? Не. И ти го изключи. Не съм. Не е изключи. Сега? Да. Чува се? Чува се. Супер. Така. Мисля, че онзи ден някъде излезе първата бета на WordPress 2.5. Може да си я свалите, мисля, че от сайта. Ако не можете, много скоро ще се появи. Версията, която ще ви покажа, е малко по-новичка от първата бета. Може би няколко къмита след нея. Както първоначално виждате, темата по подразбиране още не е сменена. И за съжаление, имаме огромно желание. Защото отдолу Кубрик има ужасен код. Обаче прекалено много други теми я ползват и има много други теми, които са написани като нея, така че за съжаление не може да си го позволи. Така. Основното нещо, което е променено в новата версия на WordPress е, че целият административен панел премина през един масивен редизайн, който беше направен главно от Happy Cock, студиото на Зелдман, и главно от една дама, която се нарича Лиз Дансико. Много приятно момиче, което свърши страшна работа. Провели са доста и реални изследвания с още по-реални потребители за това, кои са най-важните неща за тях, къде цъкат и прочее. Така. Ето вече виждате логин екранчето. За по-технически настроените от вас, които ги интересува, има една много сериозна промяна в логин системата. Вече всички пароли в базата се държат малко по-различно криптирани, с подходящо подсолени, както се казва. Ползват се, вече не се пазят в чист MD5 хеш. Също логин кукито е доста по-сигурно, така че шанса някой да ви открадне логина, ако ви напара кукито, е ужасно малко. Сега. Логваме се вътре и първата промяна, която ни удря силно в очите, е новото табло. Само една мъничка забележка. Не ви показвам версията на български, която е може би към 80% готова и може би към понеделник, вторник ще се опитам да пусна версията на първата или на втората бета, ако излязла до тогава на български. И за сега, за да няма половинчато преведени низове, ще ви покажа всичко на английски. Така. Първата сериозна промяна е в новото табло,
което преди показваше главно едни новини, които всички казваха, че не искат да четат. И доколкото знам, наистина не ги четяха, даже и аз също. Да, има някакви хора, които са излъгали, но така. Новото табло първо може да се променя от разширената стига да имат желание. Второ, дори по подразбиране е много по-полезно за вас. Има огромни връзки към писането на нова публикация и нова страница, показва и стандартните неща там, колко публикации, страници, чернови и такива неща имате. Моля? Мисля, че не говорим. Така. Може да видите последните си коментари, като има удобни връщати. Имаш ли среден бутон? Компютър. Мишка иска. Добре, ще мина и без среден бутон. Ако не знаете, в Firefox и в IE средния бутон го отваря в нов таб. Така е. На мен е среден бутон, особено ако имам мишка, пък и на моя компютър има среден бутон. Е много по-удобно, ама айде да не се отплесваме много. Така. Имаме доста удобни връщати към да видим всички коментари. Имаме всички входящи връзки, като това поленце се взима от TRSS feed, който може много лесно да променим. Само дето нямаме интернет. Но да кажем, че тук няма поради много странни причини. Компютъра прояви характер, което е похвално за един компютър. Така. Като тук, както ви казах, може да си смените вида и да ви взима последните връзки от някъде другаде. Например, по подразбиране те се взимат от Google Blog Search, обаче много хора повече харесват Технорад и искат да си ги вземат оттам. Ето и тук едно примерче. Как в този случай тук ще да показва последните връзки към блога на Боги от Технорад. Така. Сега. Още показва пак старите новини, които аз вече съм променил фида за вас и се появяват новините на български. Като ако искате тук, може да си сложите фид към вашия любим блог, ако искате да си го виждате всеки път, като си пуснете WordPress. Другото, което се показват е извадка от последните разширения в централното хранилище. Показват се най-новите, най-скоро обновяваните и биха били повече, ако имахме интернет. Не, няма да го натърся повече от още 60 пъти. И отдолу има стария тип връзки, които също може да си редактираме, ако искам. Така. Ако случайно ползвате WordPress.com Stats, едно хубаво разширените, новата му версия ще ви добавя кратичка извадка от статистиката още на таблото и няма да има нужда, за да видите основните неща, да ходите на някаква специална страница, която може да ви е леко далеч. Още една много важна забележка е, че това, което ви показвам тук, не е финалната версия. Което значи, че може да има неща, които не работят, някакви неща, които все още да не са направени. Така че ако видите някакви бъгове, може да казвате бързо и лесно в нашата тракси система. Затова, ако силно ви препоръчам да пробвате версията преди това вкъщи, следете официалния блог на WordPress. Там винаги излизат изявления за новите версии. Може да си ги стоите да пробвате дори на вашия компютър. Така тестово, да видите каква от функционалността, която ви трябва работи и коя не.